Програмата е част от проектите, които бяха организирани през миналата година във връзка с 100 годишното създаване на Чехословакия през 1918 година и представя дизайна на чешката играчка в Чехия, който е феномен в световен мащаб. Знаете, че Чехия е една от страните водещи в дизайна на стъкло, на порцелан и на детска играчка и дори последни статистики е една от водещите производители на детски играчки в Европа. Специално тази изложба, която посетителите на Русе могат да видят в историческия музей в града, представя дизайна на детската играчка през последните 100 години. Тези играчки са направени от различни материали, от дърво, от текстил, от пластмаса, от ламарина, в зависимост от тенденциите, от периода, в който са създавани. Интересното е, че дизайна на най-старата играчка е от 1920 година. Към дървото се връщат и днешните съвременни млади дизайнери в Чехия, но се виждат и тук бум или разцвета при използването на материали като пластмасата и гумата. Така пример са надваемите неща на Либошеникова, които са създадени края на 60-те, началото на 70 години, но продължава да се произвеждат и до днес. Т.е. това са така наречените играчки бестселери. Има и един на трети тип играчки, това са колекционерските играчки, т.е. те не са толкова предназначени за деца, колкото за колекционерски сбирки и за интериор на различни помещения.